Част втора на отварянето на абсолютно страшния Исус и Колет. Сега да го отворим, обаче много трудно се отваря. Аз не разбирам изобщо как трябва да се отвори. Много трудно. Ма това не са страници, между другото. Какво има вътре? Това е кутия. Това не са страници. Не мога да отворя. Значи, слушайте сега, има нещо като код, за който трябва да се отвори. Моля ви, кажете според вас какъв е този проклет код, за да го отворим. Да не е римски или египетски код. Не бе, чакай, пази си глупавите ръце. Щом има това, никога не го натискай в средата. Щом има това, не го натискай. Щом има това, не го натискай. Да, това като го натиснахме, излязоха 2 стрели. Оле, все още има белези. Да, натискаме го това. Опитай сега да отвориш. Не бе, да отвориш това. Добре. О, Боже, какво е това? Total War. Значи това наистина са страници, но нататък няма. Вижте, някакви чудовища, искри. Какво е това? Чакай, може да е от египетските. Абе, ти нормален ли си? Това е някаква голяма простотия. Той човек ни е продал пълна простотия. Той дори не ни го е продавал. Да, ние си го взехме без пари. Защото все пак колкото и да плачеш, то е без пари. Да, дръж го. Виж Феникс. Ма човек, какво е това? Страх ме да отворя следващата страница. Виж император, това трябва да е елф. Така по нас смятам. Ма тук пише някакви глупости, я. Това трябва да са... Морски създания. Не, някакви сервени... Женски образ. Боже, доживях да видя женски образ. Добре. Тук явно са... О, Боже! Какво е това? Какво е това, хора? Помогнете ми. Какво е това? Ти отвори следващата страница, страх ме. Какво са тия чудовища? Отвори последната. Оля, Лела! Боже, какво е това? Страх ме. Чакай да отвори. Какво е това? Зъл император най-вероятно. Вижте му само в лицето. Някой не си изпил кафето сутринта. О, още един женски образ. What the hell? Добре. Ох, тук много страшно става, хора, помощ. Помогнете ни. Какво е това? Вижте му само лицето. Вижте му страшното лице. Той човек да не е чудовище, дет ни го е продал. Моля ви се само да не е някакво чудовище. Добре, това са някакви 3 свята. Пишете в коментарите в кой от 3 свята бихте искали да живеете. Аз лично казвам, искам в ето този. Чакай, това кръв ли е? Фонтан от кръв. Добре, отвори следващото. Тук явно страниците свършват. Няма никаква представа какво трябва да направим. Има някакво въже. Виж, отвори го това въже, бе. Има въже. Трудно е. Какво е това? Боже, това е кутия в книгата. Да видим какво има. Това са... това са някакви древни... Оле, не мога да чита, това е на древни символи. Ма чакай, има древни карти. Какво е това? Отваряме древни карти. Съси древни карти. Чакай, нека трябва да ги разпънем, да ги видим. Вижте отзад каква е рисунката. Трябва да е битката между добрите и злите. Обърни картата, кой го интересува. Кралят на леда и кралят на огъня. Добре, тук тия знаци Total War ги има навсякъде, което ми се струва доста страшничко. Това се казва светът или... Не знам, чакай. Тук няма дракон. Намерихме някакви интересни неща. Дай да видим следващата карта. Следващата карта е египетска. Аз само по тия знаци... само, че тук знака е различен. Фараон. Но пак е Total War, което е много странно. Вижте отзад рисунката. Това са явно някакви царе. Мен много ми харесва, честно казвам. Женски образ. Добре, обръщаме. Картата всъщност изглежда така. Това е Африка, само че е в миналото и ето го Египет. Това са колонии на Египет, но не съм на 100% сигурна дали това е Кайро. Още една карта. Това ни е последната карта и ако е нещо опасно, абонирайте се, защото още сме живи. Тук има нещо неотворено. Отвори го. Значи, ето, още едно. Лепило е. Не така, бе. Дръпни го това. Дръпни го надолу. Ама аз... Много си зле. Дръпни го надолу. Бях нещо много зле.
Не мога да дръпна едно нещо. Разгел. Добре, има карти, сега ще ви ги разкажа една по една. Това е Ахил. Следващата. Ама това знаеш ли кой е? Император. Агамемнон. Това е... Парис. Това е велик стрелец. Одисей. Това е женски образ. Добре, значи те зелените са женски. Пенталисея, тя е на женските... Как се казваха? Някаква жена, стрелец. Тук е най-добра. Това е Хиполита, това е най-добрата бойкиня. Тук е... Аенас. Той е много добър оръженосец. Той трябва да е кралят. Това е Менелаус. Това трябва да е някой стар войн. Това е Мадрец, според мен. Старпедон. Това трябва да... Хектор! Дай ми той е много опасен. Махни го. Той е много опасен. Убива всичките си жертви. Чакай, има още една карта. Карта? Ня! Дръж камерата. Малко и мен да ме погледнат хората. Здрасти. Добре, значи държиш камерата как трябва. Така трябва да е камерата. Нагоре още, нагоре. Не бе, много си зле. Откъде да знам? Така. Хора, виждате ли ме? Пишете в коментарите. Значи, това е картата, която е плетена. Това ми направи впечатление, че е шита, което се струва доста hard working. Може да я разгледаме по-отблизо, но сега не ми се занимавам. Обаче, какво? Мисля, че това е края. Хора, абонирайте се за част трета.